Ето е една от нашите мадами. В момента сяваме босилека. Точно за растителна защита на пипера. Това ще не спести много пръскане. Галя, усмихни се. Кажи здравей на нашите зрители, които ще те гледат, които ще ядат от нашия прекрасен червен пипер. Виждате, че не е сложно. Ето какво представлява расата босилек. Отгледали сме го. Сяваме го в момента с коренчета, с пръст, защото очакваме утре да вали. Самия пипер при прихващането си има малки загуби, така че на изгубените места ще сеем босилека, после можем и него да оберем и съответно пазар има неограничен. Много е вкусен за сос песто, за салати. Понижава кръвното налягане и е един от афродизиаците в нашата кухня. Сега толкова по растителна защита. Очаквайте отново клипове.